Пъй ти, брат, ти снимай сите да... Айде. Я браке са ви. Не говори, Снимай се, не, снима се му, видео, Заедно видео. учим ние. Заедно. Само кого отделение си? Чекай, ти... Кой ти беше учител? Станка Цецо до четвърто отделение ли беше? Па знам. Сега, после пето... На Радко, Радко математика. на Радко жена. Кой беше на Радко жена? Па те тая Цеца su вика. Гонза. Гонза, браво! Не би била гон за мене. Абе, аз со Анче беше... Точно, право. Со Мариjan, со Ilo, ти да не измеша Иле, вај, шоферо што е у Балкан Експрес Ilo Петров. Може тая па бе... Ето, он е Ilo, јас съм и ovo. Да, Боши ко ти дигна катија. Вика, викам, ова е бе, готово. Сега и време... Ма, блокираме го. Добар беше човек. Јовче, чека да мрдам колата. Чека да мрдам колата, Јовче. Ајде. Време до тепа, бе, нако не беше. А, бре, другари. Видим сме от Снимам и аз си викам... години. Ти тук ли? Те тук са, бе? Не, лако ќе. Вай, да, бе.